Две бронзови скулптури на орли бяха поставени на обновения Панчов мост в центъра на Разград. Това стана в присъствието на авторите, архитект Илин Солаков и професор Стефан Лютаков. От идеята за украсата на моста до поставянето на монументалните скулптури са минали около 3 месеца. Бронзовите фигури са кухи отвътре, а ширината на крилата им е 1,80 м. Това е може би разградски орлов мост, но аз не исках орлите да приличат на каквито и да било други видяни някъде. Стремях се това да бъде автентично произведение за самия мен и автентичен образ, който е разпознаваем за Разград. Когато се говори за разградски орлов мост и се види този орел, да се знае, че действително такъв няма никъде. С позата си, с композицията си, с отношението си към архитектурата, останалата. Извършват се довършителни работи по емблематичния за Разград Панчов мост. Поставят се 8 осветителни тела по перилата и се прокарва ефектно осветление за скулптурите на орлите.